И здравейте хора, аз съм Бождар Бомбаци и тук с мен е Кико. Здрасти. И днес ще играем Skyblock. Така, пускаме. На малко сърца съм. Ти на колко си? Пълни. Добре, ще свърши. Давай. Не. И така. Запълни го бе. Ой, бе, само почвам да чупя. Да знаеш как се правеше за камък с лава и вода? Да, знам. Дай водата искам. Дай водата. Аз не знам. You stupid. То камък хуже. Ще трябва да се минути. Ама аз имам камък. Не ме чува. Така се прави. Да, окей. Така, от тук е лавата, мисля. Да. Дето е кола, а от тук е вода. Защото обаче трябва да разкараме тревата, защото ще запали всичко. Да. Окей. Аз имам дърво. Напред се какво ще пишеш. Я веднага. Аз нямам дърво, за разлика от тебе. Значи кирка. Къде? Копаме. Медвежкия камън, бе. Тук няма нещо. Какво да има? Именно да искам да потърся. Айрон! Супер, копай. Копай. Съм горя. Ти си точно под лавата в момента. Умираш? Не, само да изкопа под лавата. Я вземи лавата. Къде е лавата обаче? Чакай също. Я да стани до лавата. Чакай също. Опа! Ще взема. Бързо! Взех я. Взех. Налил лаки флаг. Fuck! Somebody fucking fly. Fuck! Чупи камъка! Имаш ли нещо в тебе? 30 дърво, 15 камък. Шет. Дай 3 камъка. Имам 5. Fuck! Ко? Слагам дърво. Как този клип ще го снимаме до 40? До 50. Така, една стирка. Ай, боги! Полу се. Защо? Махни го, защото е дървен. Къде е са дупката да скупа? Точно. Чакай. Гледа, скочи. Не копай под лавата, защото там където има кой е лавата. Спанах! Кико, не спира водата! Ела, направи някакво нощи, защото съм на водата. Гледай само да спреш водата, брат. Много се моля. Защото умирам. Изкачвам се. Направи нещо да се захвана. Виждаш ли ме? Да. Колко си смешен. Аре, направи някакво нощи. Какво? Да се кача. Аре, служи нещо. Нещо камък служи, ама не на водата. Тук? Не знам тук. Само да мога. Сега не мога да се кача, бе. Стой. Ще можеш. Не, махни камъка! Не мога да се кача. То първият дед го сложи. Така. Стой са. Тук малко
платформа. Падаме. Като тебе да не падаме, особено. Служител кама, където те накара да го щупиш. Няма вече към. Какво сега ще сложиш там? Как сега? Свали си до водата! Защото в мене са и кофите, и цветята, и сидовете, и всичко. Ама защо не ги оставиш често? Не знам, не слагай нищо, не слагай нищо. Ух, скачиш се! Качвам. Давай ти. Качвам се. Ама не падай! Не падам. Ама не се върти! Въртя се. Кико, не се върти! А какво правя? Право нагоре! Брат! И какво правиш? Защо се въртиш? Еми опираш. Еми падай. Добре, падам. Гледай! Точно долу е водата тук. Къде? Точно долу. Аз сега се качи. Айде. Да. Така ще кача. Абе, брат, не ми пука да се качваш. Не ми пука как. Да. За какво падна? А тук са ти нещата. Това ще видим. Вземи ги. Вземи ги и се качвай. Може да се качам 20 минути, ама все пак се кача. Естествено. О, айде. От тук ти ли си го строил това? Пак! Падам! Падаш ли, бе? За малко. Бати водата. Още. Аз тук ще разкопава острова. О, мерси, че пускаш още вода. Не се заваси на нея, ще паднеш. Тя ли я? Да. Тя всичката вода. Не. Запомни как? Да. Хора, той е Да нов. не съм тебе. Много да видиш какво има тук. Какво има? Диамант. Браната. Намери айрон и ги спай. Нямам. Шива на вода. Ето го. Боже! Бързо ти на креатив. Остави нещата в честа. А Кико, тъп ли си, бе? Тук не се пуска на креатив. Това си е survival. Не може да си скачи. Еми, като не можеш ли стоиш долу? Skyblock си го играме на survival. Това какво ти е? Как ще скачи? Еми, ще се изкачваш. Аз как се изкачиш, като бех най-долу? Ще изкачиш? Ако не се изкачиш, си нуб. Жено, кажи на децата, че си убийствам. Аз ли съм жената? Ти си нуб. Не можеш да се изкачиш. Ма за какво ме ще така точно на водата да ме такова? Аз тук си копая острова. Копай. Диамантчето си го зарезвам. Зареза, ако искаш. Аз копая малко по малко. Вече намерих начин да си скача. Как? Просто натискам така да се джум. Еми, да бе. Ти да го ли знаеш? Не, сега ще не го знаеш какво сега. Кирката ми. О, почти си скачих. О, горе си. Браво. Какво стана?
парнички. Това му не стана нещо като къща. Пуснал съм на хард, ама няма мобове. Защото се свърши на острова. Не съм. Да. Но дай, защо говориш тихо? Какъв е смисъл, като говориш тихо? Да, не се пита дали снимаме, аз му казах да. Колко е бавно. Скачваме по шипното. Боже, вие вече съм близко. О, виждам ти вече. Аз така като някой мастер. Не, защо спря водата, бе? Не съм. Спря си я! Умирам. Не съм я. Защото спря водата. Не съм я. Напротив, запушил си. Да. Запушил си отдолу. Да. Да. Фак. Това нещата са ми долу. И твоите и моите. Пусни я пак. И няма да скачвам пак. Аре, аз се скачвам. Та заради те умрях. От тук ли да я пусна? Не. Откъде друга? А откъде сега се изкачвам? Просто слизаш надолу. Изчакай обаче да стигне до долу водата. Пускаш се. Обаче гледай да се пуснеш във водата, а не да умреш. И взимаш нещата и си изкачваш както се спиташ. Ела, значи айтемите ми. Къде? В чест. Остави малко камък в честа. И айрана да го остави. Да направи ли печка да изпече айрана? Да. Аз ще черна. И така, хора, мисля след малко да приключваме този епизод. А къде са и нещата? Няма ли? Долу. Има само... Тико, нещата ги няма. Разгледай там, където е края на водата, защото те там са отишли, защото водата ги бута. Няма ги. Само 28 дърво и една кофа. Къде сега? Трябва да се спалваме да се отидеме. На къщата са. О, там при спалнера вече има скелет. Намери ли? Давай при къщата. Да, 49. Давай, сега ще приключвам. И така, хора, това ще е от този скайблок. И надявам се да ви е харесал. И чао! Това ще бъде от нас. Не забравяйте да оставите един лайк и най-вероятно да се абонирате. Чао! Чао!